Добре дошли, каубои и каубойки! Време е да оседлаете конете и да се впуснете в приключенско пътешествие и с необозданата пустош. Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни този див запад ще изпитате тръпката от живота в пограничните райони. Докато яздите коне, ще обитавате селско ранчо, декор на филм и ще се опитате да извършите най-дръзкият банков обир в света. Готови ли сте да станете легендарни престъпници от Дивия Запад? В тимбилдинг програмата този див запад е подходяща за екипи от 50 до 90 служители. В нея ще изпитаме вашите умения за отборна игра, критично мислене, активно слушане, устойчивост на стрес, правилна преценка и стратегическо мислене. Програмата се реализира в района на София и не е свързана с нощуване, което може да спести разходи. Нека заедно да задигнем кинтите. Разберете как да получите тази тимбилдинг програма, като се свържете с екипа ни чрез контактите в сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още тимбилдинг програми за малки и големи екипи. До скоро!